Пригответе хубавата чорба на дядо ми Георги. Добър човек беше, за съжаление, вече покойник, но имам хубави спомени от него и от баба ми Станка. Ето, че вече сме в гарсонерката, подготвих, направих всичко. Сега ще работим, казахме, от тефтерчето на баба, хубавата супа на дядо. Зимна супа с свинско месо и с зелева чорба. Става наистина много хубава, дядо си я обичаше, може би, защото и по-накиселяваше леко заради чорбата. Въобще, това е една хубава семпла супа, обаче пък става един път. Прави се с ориз, а не с филе. Слагаме лук, слагаме храс лук, морковчета и естествено подправки, без тях няма как да минем. Черен пипер, чубрица, магданоз сух и една кафяна лъжичка червен пипер. Тук работим с кафяни лъжички. Аз ще оставя после дозите, слагаме и малко олио. Сега свинско месо, каквото има, може от плешка да се вземе, може и от врат. Ние нямаше плешка, днеска отидах рано на магазина, човека вика, вземи си врат. Ние мазен ще свърши работа. Идеално ще се получих, си казах аз на ума. И веднага се връщам и както видяхте запретнах си ръкавите и така. Сега чакай, че забравих. За дядо ми казах, ето го човека веднага след като е бил в гимназия, се е снял в румънско. Тогава той знаеше румънски и баба ми и дядо ми се говориха на румънски. Сега първата част на рецептата е месото трябва да почне да се вари в вода и зелена чорба. Слагаме вода 1 литър, може и малко повече, и зелевата чорба. Тук обаче е тънкият момент. Зависи кой каква чорба има и ако е кисела, например, може да стане много да накиселява, да не се еде. Взимаме с лъжичката и дегустираме. Не е кисела. Моите за цяй добре. И изсипваме 1 литър чорба и 1 литър и 200 мл вода. Той като се направи, се слага, сол не се слага, защото тя зелената чорба е солена. Може накрая да дегустирате, ако има малко нужда, леко щипка 2 сол. И се слага месо. Внимайте, че пръска много. Слагаме месото, което сме нарязали на купчета с 1 см страна. Опа, падна. Абе, че за не се сърди човече. Ама то сега вече не е валидно, защото хората не играят на не се сърди човече. Зато и че казваме малки купчета с страна 1 см. Довършваме рязането на месото за секунди, като внимаваме да не се порежим. Го правим го на такива малки. Аз сега да напомня върху месото, защото да не стържа, че има хора не могат да търпят. Да, не знам на какво се дължи. Хрът, така. Го зарчето, това е. И го слагаме да се вари. И веднага продължаваме с втория етап на рецептата. Докато се вари месото, предполагам за 1 час трябва да е перфектно, ние през това време започваме да подготвяме зеленчуците. Морковче 1 брой, каквото имате голямо-малко, се нарязва на малки купчета, на както зарчета за табла. Или с по-малки от купчетата за месо. Така образно казано. След като сме готови и с моркова, можем да преминем към лука. 1-2 главички лук са достатъчни и 1 парченце прас. Тук сега някой ще каже да сипно на едро, няма чак толкова голямо значение. Горе-долу на 2-3 мм парченца се нарязва зеленчука и е готов. И няма много да се бавим, няма да чакаме месото чак да се свари да е готово. Напротив, ще го сложим сега зеленчука и той ще се свари, и месото ще се свари. И вече по средата на варенето, след около половин час, ще добавим една хубава пълна чашка кафяна с ориз. Да видите после каква вкусна супа ще стане. Сега, той като го направихме,
подправките ги слагаме малко към края. 5, 6, 7 минути слагаме ги и след 5-6-7 минути изключваме котлона, така да кажа. В смисъл, слагат се към края, за да може ароматите да останат силни и да въздействат върху нашите сетива. Така. Сега това като е готово, месото, ако има нужда да се маха пяна, махнете я. Някое 5-600 грама, не мисля, че ще има кой знае каква пяна, ама който не му е приятно, нека да я махне и да си продължи варенето с чорбицата. И това е. Сега след 10-15 минути слагаме и зеленчука и работа е почти готова, защото тази супа няма да се застройва. Ако ще кажа, бача, супите се застройват с яйца, с кисело мляко, така е, приятели, но тази вкусна зимна супа не се застройва. Става много хубаво, ще видите, че се оближите пръстите, ама айде да изчакаме да изготвим, па тогава. Виждаме, че този път месото ни пусна доста пяна. Нека да я оберем, да я махнем и ще сложим зеленчуците. Ами, не знам от какво зависи. Някои меса правят повече пяна, някои не. Ама ето, бульончето се избистри и сме готови. През това време, докато супата се вари, може да изготвите и основно ядене, някой винен кебаб, нещо различно. Каквото желаете, разбира се. Слагаме морковчетата. Те ще се сварят, те с хапчета. Месото са толкова малки, че няма един час, всичко трябва да е готово. То месото вече някъде едно време жилаво. Едно крехко. Да. Сега, приятели, чакаме 15-20 минути до половин час и може да се измиеме чашката с оризът. Да го също ми умит. Хубаво е да се мие ориза и после ще го добавим него, да се свари и той и да се завърши хубавата супа на ядо. И сега дойде време да сложим и оризът, но преди това олиото. Олиото може и по-рано да се сложи, може и сега. Зависи, някои хора го слагат пък, като супата е готова. Нека да има малко мазнинка. Той в месото имаше мазнинка. Герги, казваше баба ми, слез до мазата да изкараш зелена чорба. И дядо ми тък, слизаше надолу. И киселото зеле едно време не се държеше в бидони, а в кац. Имахме една каца, така, към 120 литра, 100 литра, не колко беше. Там се държеше зелето. Дядо ми ходеше с една голяма тенджера, ма те му викаха чувен. Взими чувена, изкарай малко зеле, вика си баба ми. Какви хубави години. Това е, приятели. Сега дозавира още 20 минути, слагаме подправките да не ги забравим. Ето, и се наслаждаваме на чудния сняг във Варна, който вече заваля. Сега е време да видим ориза как е след 15 минути. Виждаме, че е почти готов. Някои сортове ориз се сваряват бързо, някои по-бавно, затова трябва да се проверя. Слагаме всички подправки. Аз преди малко се пуснах на сол, добре, няма нужда да се слага повече сол. Дегустирате и вие, ако има нужда, една щипчица сол. Но аз мисля, че зелевата чорба няма нужда да се слага сол и идеална се получава. След 5 минути, приятели, даваме добрия резултат. Снега спря. Ето, приятели, най-накрая хубавата супа на дядо Георги е готова. Време е да я опитаме. Сега, докато изстива супата, своевременно може да излезете и да почистите печката, за да може съпругата ви, като се върне, да каже: ау, браво, така хубава супа си изготвил и печката чиста. Какво по-хубаво от това? Слагате малко хубав хляб и естествено люто. Сега някои хора малко не обичат люто, защото имали проблеми с стомаха. Може и така да е. Обаче, който няма проблеми, нека да се сложи малко люто. Може и с кисели чушки, независимо, че чорбицата е леко възкисела.
Аз пък обичам да си хапна една люта чушка и отделно казахме малко лют пипер. И сега, приятели, да видим какво сме направили, дали ще стане работата хубава или ще останем с лек такъв вкус в устата на кисел лимон. Аз мисля, че моята чорба зелева беше много хубава и зато и не се съмнявам в резултата. Чакай, Чонде, така се изгорих. Пардон. Пак се изгорих. Защо ме излага той суп, че вънка не беше топло е вътре вряло? Ох, скъпи приятели, никога не правете така. Свърших някоя работа и тогава яще ще му се не види и горещата супа. Пък много сладка.